Река Росица и рибарин лови риба. Тук е пустош в момента. През какво се минаваме, няма животни и аз като него ще кажа. Няма животни, няма кой да пасе тревата на Реса. Землище Реса. Тук съм на 2 км и половина от Реса, населеното място. Чакай, че се загубих, аз отде ще мина. Тук не беше то. Де бяха стъпките, каква пустош е. И може да фаниш откъде да минеш. Там има паднало дърво, ма и тук, тук е. Няма. По-рано животни имаше, няма ги с храсти, няма ги нищото. Отгоре пътеката там горе е пътеката. Се виждаше спокойно. Тук, сега си едно в микро горичка. Каква трева. Огромна трева, легнала, изгоряла от слънцето, от горещината 42 градуса. В момента, както ме е напекло сега. Тук си беше хубава природа. Ниска трева, овце пасяха, кози, крави. Спокойно виждаш със всичко. Сега ама деца уния с дървета, там трябва да изкоча. Папрак. Ето, той нещо сега, ако се запали, ще изгори и селото чак. Сухо. Пръщи под краката. А пък като имаше животни, нямаш такава голяма полегнала трева. Животните са хубава работа. Естествени косачи на природата. Сегашните политици не могат да го разберат. Потулиха животновъдството. Сега им дай соларни паркове да правят. Дет повишават температурите. Сега аз в правилна посока се движа. Тук е отъпкано. Не мога да се ориентираш. Правилна посока е. Тревата колкото не е. Бъдето е по-ниско от тревата. Работа ли? Капани политици. Работят само за себе си. Не мислят за България да има животновъдство, да изхранва народа си със собствена продукция. От производител станаме вносители на всичко. Калпава работа. Излязаме на чисто най-после ловната дружинка, где им капанчето. Там имаше кладенето пресъкнало. Там е моторчето едното, его и моето. Изкочихме из джунглата, край на видеото.